Валя табер няма ли? Никакъв обяв няма, но може и вчера звъннах ми дигане. Не знам, че... И що да правя? Утре и аз се нагласам, утре и аз се научиш. Ти какви документи правиш? За жилищната на майка. Договора ми свърши. Ако 3 години направи ли та? Да. Колко е бързо? Трета година вече. Да, знам. И какво правиш, Марче? Нищо, и аз правя ден човек. Слушаш ли в училище?